откъде сте? Значи от София, школа Нюанс. За първи път ли сте на Болярско надиграване? Да. И как ви се струва? Много добре. И организацията е добра. Въобще имаше настроение. От към танцори, от към конкуренция? Конкуренцията е добра. Има и конкуренция, да. Това добре ли или е зле? Добре, защото това ни мотивира да ставаме по-добре. От колко години е вашият клуб? 10. Да. 10. Да, тази година правим 10. Като гледам, има приемственост. О, да, много добър екип сме. Да, това са майка и дъщеря. Да, това е майка ми. Кажете, къде сте участвали за 10 години? Все пак сте ходили на различни форуми в България, в чужбина. Ходили сме в Ягодово, ходили сме в Русия, в Италия, в Словения, в Германия. Как ли е българския фолклор зад граница? Много добре, хората много ни се радват, много ни харесват, само позитивни емоции получаваме. А вас какво ви държи в този състав? Желанието винаги да изглеждам млада, много да зная да играя нови хора, защото аз съм почнала преди 5 години да играя. Благодарение на тези трите тук танцорки от школата, които разшириха групата, станахме много добър колектив. Катето забрави да каже, че сме получили 3-то място в Санкт-Петербург между 83 групи. Миналата година в Словения нямаше награден фонд, но бяхме най-добри. Днес как се представихте? Още не знаеме. Смятаме, че доста добре. Много добре. Пожелавам ви успех. Благодаря. Състав сте? Бяла Слатина от танцов състав при Народно читалище Развитие. За първи път ли идвате на Болярско надиграване? За мен е за трети път това. На Болярско надиграване, да, и всеки път е фантастично просто. Как оценяваш тогава конкуренцията за тези 3 години? Развил ли се фестивал? За 3 години се развива сравнително добре. Първия път имаше разлика от сегашния днес. И на ниво се представихме. Не знам, сега чакаме награждаване, да. Добре, ще дойдете ли пак? Разбира се.
Здравейте! Откъде сте ви? От кой танцов клуб? От клуб по фолка аеробика Шарена гайда, Варна. За първи път ли сте на Болярско? В Търново сме за първи път, да. И как ви се струва? Страхотно е, много е хубаво. Какви? Хората са много слънчеви, усмихнати, има настроение. Как оценявате конкуренцията? Много добре се представиха всички състави, но най-важното е, че всички много се забавляваха и много хубаво се изкараха. С какво ще си тръгнете от тук? Страхотна емоция, наистина просто е неповторимо. Награди? Вече имаме една първа награда. Да, за надиграване на Елено Моме взехме първо място. Ето там са танцорите, може да трябва да ги питате тях. Тоест не танцувахме точно ние, но нашия клуб има. Благодаря ви и желая ви много успех. Клуба е съвсем млад, от 2 години танцуваме във Варна, в Двореца на културата и спорта. И мъжете в клуба са около 10, а жените около 40. Тъй, че на всеки мъж има едни сигурни 4 жени в клуба. Всички танцуват с голям ентусиазъм, което е и така, което е най-важното всъщност, защото когато има ентусиазъм, всичко се получава, всичко се прави както трябва и хората накрая са щастливи. С какви чувства си тръгвате от тук? Какво си пожелавате от тук нататък? С страхотни чувства се тръгваме, пожелаваме си още много такива фестивали. Даже сега във вторник заминаваме в Сърбия на международен фолклорен фестивал в Белград и очакваме и там да съберем много положителни емоции. Благодаря много. Ой, момиченце, червен трендафил, кайно продаваш вино и ракия, кайно продаваш вино и ракия, не продаваш ли белото лице? Червен трендафил, кайно продаваш вино и ракия, кайно продаваш вино и ракия, не продаваш ли черните очи? Как е вече след наградата? Аз просто бях, наистина не очаквах, понеже има доста добри клубове, но ние също се представихме много добре, но след като всъщност получихме наградата за надиграване на Елено Моме, предполагах, че другите награди ще се разпределят сред останалите състави. Наистина бях аз лично много изненадан. Хората казаха, че там се очаквали такава нещо. Но действително сме много щастливи всички и отиваме да празнуваме. Червен трендафил, кайно продаваш вино и ракия, кайно продаваш... Това е четвъртото издание на този фестивал. От началото ли го журирате? Да, точно така. Съм търновец. Тук има доста мои ученици, защото то не е хубаво да говоря за мен, но аз съм бил бивш танцор на държавния ансамбъл Филип Кутев, 12 години. След това целият ми живот е преминал като преподавател в Национално училище за танцово изкуство. Конкуренцията с всяка една изминала година през тези 4 години става все по-висока. На вас лесно ли ви е? Как оценявате, как оценявате най-добрите? Как да ви кажа, журирането е в момента. Човек не може, всички са добри, но преценява в момента
дадения етап, нали, как се представят съставите. За мен всяка година е интересна и хубава. Важното е сега, че стана един голям празник и има много състави, 44 състава. Това е доста показателно, че хората са доволни. А винаги ще има и недоволни. Четвъртия фестивал Болярско надиграване завърши. Как оценявате неговото протичане? Как свърши? Перфектна организация, много напрежение. Всичко беше стегнато. В 17:30 ние трябваше да свършиме. С 10 минути, докато се разбереме да дадем интервюто, мисля, че сме в рамките. Журито оцени тези, които заслужаваха, които спазваха регламента. Всичко е написано, документирано. Мисля, че всичките танцови клубове изпитаха удоволствие. Ние също изпитахме. Наградите бяха впечатляващи поне за нас. Ние ги направихме с много любов. Трудихме се много, карахме се много, бихме се много, но нас не интересува крайният резултат. Самите участници казват, че конкуренцията с всяка следваща година нивото става все по-високо. Обаче тази година има малко по-малко състави. Докъде смятате да увеличавате, да разширявате този фестивал? Ами аз мисля, че броя на съставите е достатъчен, като имаме в предвид другите надигравания, че се явяват по 20-25 клуба, при нас има 46. Мисля, че това е достатъчен критерий, че нашето болярско надиграване е харесвано от хората. И тия клубове, които са били вече няколко години, пак идват и пак получават награди, защото... Да, на 26-ти, да, днес имаше и в София. Фестивал, които всичките софийски клубове са къде? В Велико Търново. Пожелавам ви успех от тук нататъка. А само още едно нещо. Слагате традиция ли с това награждаване най-красив боляр и най-красива болярка? Първи път. Може би ще стане традиция, ако не измислим нещо ново, да го по-разнообразиме. Но мисля, че и на вас ви хареса. Стана шоу. Имахме нови неща. До годината, ако измисли пак нещо лудо и сложно, ще бъде то. Аз нищо не мога, защото има ли жена, жената командва. Край. Благодаря ви и ние. Решението вземаме заедно. Благодаря ви.